Тази неделя ще си говорим за капитализма. Аз обожавам капитализма, влюбен съм в него само по една единствена причина. Живял съм по времето на социализма. Но нашия капитализъм е страшен. Капитализмът в тази страна разболява. Това твърдят хората от един малък български град. Градът е с трудното име Меричлери. От няколко години получаваме от Меричлери писма, че хората там умират по-често от рак, отколкото другаде. Отидохме там, снимахме. Проектът е на Симона Георгиева. Въпросът е защо в Меричлери хората умират. Те ще ви кажат. Много хора са, просто защото в това предаване няма герой. Когато някой умира, не можем да дефинираме герой. Какво те свързва с Меричлери? Ами, с Меричлери вече ме свързват много неща, но допреди 2 години, когато тръгна тази сага, аз и въобще екипа не знаехме за проблема. Тогава жители на града ни информираха, че в района има много сериозен екологичен проблем и той е свързан с дейността на фирма при добива на варовик от местната кариера Великан. След като се запознахме с всички обстоятелства, наистина се убедихме, че там се извършва едно абсолютно беззаконие. Би казал нещо повече, едно престъпление срещу околната среда. Започнахме на епистоларна преписка, би казал, с Министерството на икономиката, на околната среда, на земеделието, на културата. Не сме писали само до Светия Синод, така се каже. И информирахме тези министерства, че в района се извършват безбройни нарушения. Изброй някои от тези нарушения. Ами, започвам с основното нарушение, което беше достатъчно основание да се прекрати концесията. Това е, че при добива на варовик се извършват поражения върху земи частна собственост, обсебват тези земи, без да е променено тяхното предназначение. Съгласно закона за концесията, когато се извършва добив на подземни богатства върху определени земи, техният статут трябва да бъде променен. Това са материалните нарушения. Това са материалните нарушения, но там се започна, защото в последствие на цялата тази, би казал, дезинтересованост на Министерството на икономиката и на околната среда, се появиха и големите нарушения. Първото нарушение е, че се извършиха огромни поражения на околната среда. Уверявам ви, че районът прилича на нещо като лунен пейзаж. Опиши ми го по-подробно. Ами, какво по-подробно? Значи, добива на варовик се извършва върху една площ от около 450 декара, да кажем, като цяло в момента, въпреки че площадката е на площ от 160 декара. И на тази площ, където се добива варовика, де се казва трева не никне вече, всичко е разрушено. Най-страшното е, че наред с унищожение на околната среда се унищожиха и около 100 декара имоти, частна собственост, това са лозя, 3-та и 4-та категория. Оттам нататък в резултат на зелените дейности, защото добива на варовик правилно се извършва чрез взривяване, се създаваха предпоставки за унищожение на 8 броя могили от римско-тракийската епоха, които е доказано, че са паметници на изкуството. За тези години, в които се борите срещу това предприятие, какво успяхте да постигнете? Успяхме да постигнем, защото в тяхния работен проект, както одеве ви го казах, пишат, че всички тия тракийски могили, които са от 2 век, са природни възвишения, да започнат разкопките и да докажем, че действително сме прави, че това са исторически места. Лошото е друго,
че там, където копаят, не е изследвано археологично, а там може да има и римско селище. Ние предупреждавахме, че в резултат на тези взривни дейности може да се разместят земните пластове и да се замърси питейната вода. За съжаление, се оказахме лоши пророци и така и се случи. Разкажи ми за проблема с водата, защото според мен това е най-сериозното и най-опасно за хората, които живеят там. Да, защото се появи и един много сериозен проблем, би казал трагедия. Там започнаха да умират и хора от левкемия. Как така от левкемия? Ами така от левкемия, значи за разлика от контролните органи, които тук се чуят по какъв начин да оправдаят бездействието си и твърдят, че в района е имало само един регистриран случай на левкемия, за 3 седмици починаха 3 души. Фактите. Ами почина директорката на училище в края на март, след това 2 седмици след нея почина една друга жена и на 17 април моята най-голяма болка, защото се отиде мой приятел, един наш активист, еколог, как се каза, на 3-тия ден на най-светлия християнски празник Възкресение Христово. Би казал, че разпятието на Меричлевци продължи със смъртта на този прекрасен човек и той се отиде от левкемия. Как се казва? Танко Русев. Той беше председател на инициативния комитет. Запознахме се с него точно преди 2 години. Той заедно с друг жител на Меричлени ме потърсиха, за да ме обяснят. И след 2 дена трябваше да се срещам с инициативния комитет. Аз наистина отидох там. Душата на този инициативен комитет беше Танко. Първото нещо, което ми каза, че е разбрал за нашата дейност, че реагираме на дейността на фирмата при добива на подземни богатства и ми каза, идея си нямаш какво става при нас. Имаме минерален извор, който е на път в резултат на зелените дейности да се прекрати и да се разруши тръбата, която извежда минералната вода. Тук се гърми непрекъснато, чупя се прозорците на къщите, стартуват се хората. От зелените дейности, от зелената вълна. Там се гърми предизвиква? Ами, земетресение или? Там се гърми като на Сталинградския фронт, така да се каже, за да се добива варовик. И тъй като тази кариера е разположена на около километър и половина от последните къщи на градчето, това се чувства. Още повече, че района е изключително земетресен. Това е района на Черпан, вие знаете прословото земетресение. Когато, между прочим, в резултат на земетресението, тогава за първи път се губи водата, минералната вода, последствие пак се губи. Затова беше и нашето голямо притеснение, че в резултат на зелените дейности се размесят земните пластове, водата от минералния извор се смеси с питейната вода. В този момент, в който се запознавате и Танко вече е активист против това Меричлеви да бъде тровено. Да. Той не е знаел или е знаел, че е болен от левкемия? Не. Танко разбра, че е болен от левкемия някъде на 30 март. Кажете ми, преди колко време разбрахте, че съпруга ви Танко е болен? Ами от януари месец го заболя зъб, възпаление, гнойна торбичка, отиде извади си един зъб, след това втори зъб е вадил. Някъде към март месец намаля зрението му в едното око, даже почти не виждал. Отиде на лекар в Хасково, после го пратиха в Стара Загора, направиха му цветна снимка, някакви антибиотици пи, но след това имаше... Значи това е било симптомите на болестта, може би вече, на левкемията. Той каза, че е много изтинал и направо ще да умра. Значи вече го е... болестта е била в него. Някъде към 2 април получава вечерта кръвоизлив в другото око. Сутринта отива в Хасково, прави си кръвни изследвания и се установява тогава, че е левкемия. Лекарите поставят диагноза левкемия. Лекарите в Хасково казаха, че е хронична левкемия, т.е. тази, която се лекува. Но към 5 часа направиха повторно изследване, за да се установи показателите му. Кръвната картина беше много зле, имунната система занулена, на нула, много няма никакви защитни сили. И спешно го пратиха в Пловдив в болницата. На другата сутрин замина.
Има информация, че има още 8 души, които в момента са болни от левкемия и около 24 души, които са болни от други ракови заболявания. Оказва се, че арсена е изключително вреден. Не го казваме ние, за да плашим хората. Това е по информация на научни работници от Съединените американски щати, в университетите в Кембридж и Калифорния. Арсена предизвика заболяване на кръвта, като най-лошата форма е левкемията, поражение върху черния дроб, върху бъбреците. Нещо, което ние предупреждаваме многократно. Ние сме направили консултации с лекари и не случайно при нас е приета норма максималното количество на арсена да бъде не повече от 10 микрограм на литър. Колко е в Меричлери? Стигна се и до 3-4 пъти над нормата. 30-40 микрограма за литър? Да, на литър. Това, което е обаче още по-стряскащо за мен е и страшно, и което може да се нарече и престъпление по служба на контролните органи, че институцията, регионалната здравна инспекция е знаела още в началото на май 2010 година. Те са знаели, че съдържанието на арсена се увеличава и, забележете, прикрива тази информация 7 месеца. И това излезе като информация на бял свят, след като ние се намесихме, уведомихме тогавашния кмет на Димитровград, той свика спешно заседание и чак тогава вече те си признаха. Аз мога да ви покажа, цялата сага е в тази папка, мога да ви покажа и документи, където те си признават, че са извършили грешка, обаче не са имали достатъчно аргументи и така нататък, и така нататък. Казват, че водата в Меричлери е отровена. С високи стойности на арсен е водата там при вас. Да. Аз знам, че той е бил член на инициативен комитет да се спре тровенето на Меричлери и е отдавал болестта си на тази отровена вода. Вярно ли е? Това е една версия. Не сме сигурни дали водата е отровена от това, което предполагат, но във водата в Меричлери има арсен. Има арсен. От какво ги е страх близките на Танко? Той е починал, а те не са гневни и не търсят отговорниците, а се страхуват. От какво ги е страх близките на Танко? Знаете ли, през тези 2 години, откакто ние започнахме да занимаваме с този случай, върху нас, има пред върху мен, върху колегите от Екогласност, върху хората от инициативния комитет, беше оказан невероятен, жесток натиск. Най-напред председател на инициативния комитет беше извикан в кабинета на председател на Общински съвет Димитровград, една дама, която сега е народен представител, на която среща е присъствал и виден активист, партиен активист, в случая става въпрос за ГЕРБ. И съм му казал, че ако той продължава да бъде така активен против дейността на кариерата